Здравейте на всички, аз съм Хънтър и добре дошли в 118 епизод от поредицата ми на Pathfinder, Wrath of the Righteous. Продължавам, където бяхме стигнали, ескортирахме Таргона и се опитвахме да намерим къде се е скрил Еко в Дескари. Екото на Дескари, този демоничен тип, който ни преследва и се опитва да ни прави гадости през цялото време. Сега ще го видим къде, защото намерихме портал, мислим, че към неговото скривалище. Да видим какво ще стане тук. Targon looks at the portal arch and her eyes burn with fury. It's here, this searing agony. I can barely stand, but the portal is closed. It's sealed shut. This portal is similar to the one you used to travel from the Nexus, but it looks far more ominous. From a distance, the pattern of symbols on the arch resembles a swarm of insects. The keyhole is equipped with shiny metal mandibles that look as though they were ready to snap shut at any moment. How do you open this portal? It's been enchanted. It can only be opened with a special key. Echo is careful. I should have known he would never leave a path open into his lair. Don't blame yourself, sister. Perhaps the Echo has done business with some of the residents of this blasphemous city. If so, it is possible that a few of them have keys. Or, as repulsive as this idea may sound, we could ask for help from the local rulers. We were going to have to visit them anyway. We'll deal with the portal later. Very well, but I will stay and watch the portal. Don't worry about me. The hand of the inheritor taught me the magic that makes him invisible to demons. I can stay here unseen by our enemies. Come find me when it is time to attack. Very well. Тъкмо, че не ми се занимаваше сега точно с него. Предпочитам да дигнем евентуално 16 лева преди да се изправяме срещу Дескарито. Сега, каква ни е мисията тук? Как се влизаше в кръчмата? Bad luck. И от Bad Luck ще се качим направо нагоре към... Макар че аз може да използвам някакъв портал, може би? Ама нищо да. И така сме окей. Така. Сега, чакайте сега да не забравяме нещо. Какво се случва тук всъщност? Така, тук чакаме да намерим как да отворим портала. Secure audience, harem of ardent dreams. City rulers. Experiencing the bliss. 10,000 delights. Добре. Rapture of rapture. Visit Malexia's mansion. Това е Upper City. Още не сме скачили до там. Traces of shadows. Find out about the spinner of nightmares in the 10,000 delights. Значи много мисии има в 10,000 delights. Finian's Awakening. Arrange a meeting with Nocticool. Will of the Mansion. Добре. Трябва да влезем в Nahidrian League. Добре, значи трябва да отидем към 10,000 delights. Сега. Грейбор има quest in the high, така. Сосиал е с нас. А защо взехме... да, защото не мога да дойда с Оришел. Да, в 10,000 delights. Окей, отиваме там. Да видим сега там какво ни очаква. Да, интересно. Можем да се превключваме от подходовия вариант към реално времевия на битката, дори и по време на самата битка. Това е интересно. Сета за него може да го използваме
като някоя битка е приключила и се оставаме там 2-3 противника. Вау, и това като слезе долу, какво става? Можеше да се качи... разбрах, чакай. За да използваме този портал, това трябва да е така. Тук насам нямаше нищо. Така. 10,000 The lights беше, ето тук. Тук скорици танцуват. Ние не можем обаче да говорим с тях нищо интересно, така че влизаме направо вътре. Сега тук имаме, мисля, че поне 3 мисии вече. 2 или 3 мисии със сигурност. Talk to the mistress of the 10,000 lights. Тук има порталче. Да, можем да хвърлим Nexus и така. Трансикъбъс, добре. Тук е някакво много... сбито е, аз очаквах да е по-голямо. Транскус... Шиваро. Това е точно тя. Тук обаче има нещо за събиране. Някакви други, с които можем да си говорим. Добре. Med Glowworm. Така, сейваме тук, за всеки случай, за да няма някакви шифти неща. Какво е това? Тук. An attractive lady in a simple but revealing dress greets you with a warm smile. Her eyeless face is serene. A new guest. We're always happy to welcome guests to the 10,000 Delights. I am Shivaro, ruler of this palace of pleasure. The only taboos here are brawling, moderation, and talking politics. Aside from that, anything goes. As my guest, you can expect to receive gentle caresses, or, if you prefer, wild and untamed ones. I have servants of every type to suit every taste. Any of them can be yours for a night. Or forever, if your pockets are deep enough. What are your preferences? Never mind, I'll find out myself. The little tilts her head to one side as if studying you with her non-existent eyes. It feels as if someone is touching your mind. Prying fingers are attempting to extract a recent memory, but not very successfully. Extracting your will, you manage to eject the alien presence from your head before it digs too deep. There is mild confusion in the demon's voice. You have an iron will. Few can push me out of their mind with such ease. I saw almost nothing. I'm almost offended. I do, however, respect the power of others. Let your secrets remain yours alone. Хубаво, че се разбрахме от първия път. I'm looking for the spinner of nightmares. Do you know her? Yes, she lived here for a long time. She owned several rooms. The den of sweet horror, she called them. You can easily find them. Just look for a bunch of crazy, drugged up cultists. Those degenerates were the spinner's entourage. When she left the 10,000 Delights, she left them here so we could entertain ourselves with them. Сега, дали да говорим за Gelderfang? Не, айде първо да питаме някакви въпроси. I have a few questions for you. The demon smiles mysteriously. Are you interested in me or in my establishment? I want to know more about this place. Some are foolish enough to call this place a brothel, but that's a facile misinterpretation. The 10,000 Delights is a pleasure palace for every taste. You will find everything that brings pleasure here. Wine, sex, music, good company, violence, gossip, stories, drugs. Every kind of drug, herbal or chemical, even telepathic. And many things that seem incomprehensible to us, but are very popular on other planes.
You are seeing but a small part of the 10,000 delights. Behind these inconspicuous doors lie entire streets, houses, and rooms, a veritable labyrinth of pleasure. No one knows how large this place really is. Anyone who attempts to measure it returns weeks later exhausted and happy, and somehow changed from when they left. After all, no matter who you are, no matter what your predilections in the 10,000 delights, you will find the room where you will be fully satisfied. I wish I could see what this fiend would say if she met Arshia, the luminous lord of freedom, beauty, and sincere physical intimacy. The abyss offers a distorted reflection of everything we value in the upper planes, even physical attraction, beauty, and love. I see. The lady bites her lip seductively. Trust me, of all the places to visit in Olushinira, this should be at the top of your list. Tell me your story. The demoness answers with melodious laughter. I have secrets I would rather not reveal, and without them my story would be as insipid as sex without violence. After a moment's hesitation, the lady adds with a smile. I was once wild and dangerous. I manipulated others to destroy them, not subdue them. But then I met someone. That meeting changed everything. It sparked my hunger. I wanted to stand for something, to rise above the crowd, or to become important, influential. It turned out that not only can I create bloody chaos, but I can tame wild whirlwinds of chaos, shape and direct them, and none of that would happen but for that chance encounter. Your skilled mind reader. Rito gives you a smug smile. It's my calling, to read others' thoughts and motives, plant ideas in their minds, tempt and guide them. But yes, you're correct. I'm usually skilled even by the standards of my kind. With a playful bow of her head, Lilith smiles. Have you heard that old saying? Why don't Liliths have eyes? Because eyes are the windows to the soul, and no one can gaze into a soul or Lilith. I understand everything. Okay, I'd like to hire several succubi to entertain the arena champion Galdefine. 40,000. They are currently serving a special client in the upper city. As you surely understand, their caresses do not come cheap. Do you have 40,000 gold by chance? $40,000. Аз ги имам, ама не ми се дават за този тип, честно казвам. No deal. Опа, conversation with Lam. Добре. Don't you dare pry into my mind ever again. Lilith answers defiantly. Or else what? You'll hit me? You can try, but you're my guest here. You don't call the shots, I do. Alright. Wait, honey. You're leaving without trying any of the pleasures we have to offer. Take a look around. Wouldn't you like to give yourself into our tender, passionate hands? Taste sweet oblivion as days and years merge into endless shimmering tapestry of pleasure. The first taste is on the house. I can see you're intrigued, but slow down. We need to be friends first. With a sensual laugh, the little playfully wags her finger at you. Do this one tiny thing for me and we'll be best friends. A brazen gang of demons keeps harassing my girls, attacking them on the street and driving them back to their lair in the lower city. A foul then called the Rotten Guttery. Spill their blood, rescue my girls and come back here for your reward. The words of these fiends sound sweet, but what lurks behind them? Lust, a desire to use you? Something even more insidious? I sense danger here, like the reek of decay near a crypt, faint but clear. Beware this trap, champion.
You won't let my girls die in the clutches of those monsters, will you? The demon smiles enticingly. You're so confident and have such potential. I think you and I will enjoy being friends. Добре. See you soon, honey. Come back again, we'll have some fun. I'll show you what real passion is. No, thank you. Така. Някакви книги. One looks challenged by a crash. I was gonna bite her nail in frustration, but then remembered another term of their wager. Те ще танцуват тук, добре. Тук имаме някакви гардове. Тук взехме каквото трябва, но само какво има? Еракс. We're always happy to see you in the 10,000 lights, sir. Добре. Drive you crazy. I prefer not to. This is my kind of work. Morvet honey tongue. Окей. Incubus, Patron. Добре. Нека да говорим с нея, да видим за какво става въпрос. Сейваме отново. А сега какво стана с... Traces of Shadow. Find the traces. Talk to the inhabitants of the Den of Sweet Horror. Окей. Conversation with Orishale. Аха, Orishale и Lan. И с двамата трябва да говорим. Добре, значи след като приключим тук ще се върнем да говорим с тях. The succubus in the corner bites her full lips and throws pleading glances at you, but it doesn't look like she's pleading for love. A demon guard stands nearby. You, sir, have such martial look about you and that body. I immediately picked you out from the crowd. Please spare me at least a moment of your time. I am Morvet, honey tongue, and I have been waiting for you. You wanted to talk about something? Oh yes, Zerikis. Zerix. I don't know what to do. The succubus hides her face in her hands. He'll either kill me or get me kicked out of here, and I don't know which is worse. What happened? Who is Zerix? Zerix, da. The succubus clutches her hands to her chest. Zerix is a powerful demon, and I was so flattered when he noticed me, but then he grew jealous. He complained that I spent too much time with the other guests, and then he started killing them. Oh, I'm so afraid he'll kill me out of jealousy. The succubus looks at you closely as if checking whether you believe her. There is no one else who can help me. I'm powerless and no one can protect me outside the walls of the brothel. Another succubus trying to convince us to kill some awful beast. Now what does this remind me of? Is it going to turn out that this one isn't telling us the full story either? Olge is frozen from the moment he spotted Morvet. Devours her with love-stricken gaze. Kill a demon? That's easily done, for the sake of such a beautiful lady. I don't think you're telling me everything. For an instant, the succubus' perfect face turns angry and unpleasant, but it quickly passes. You don't trust me because I sell my love for money? If I lie to guests here, it's only to make them happy. How can I help you? Murder is forbidden in the 10,000 lights, so I set up a date with Zerix on the roof, not far from here. I beg you to kill him, and I will repay you with such pleasure that you will never again be tempted by anyone else. Bring me his ring and you will learn what my honeyed tongue can do. Though this will not be your only reward. Chaksa. Though this will not be your only reward. Bring me his ring. Значи трябва да го убиеме. Те ме карат да убивам някакви демони тук, така че това не е проблем за мен по принцип. I want to ask something.
Fine, I'll teach Zerk some manners. The succubus takes a deep breath, her chest heaving. Oh yeah, it feels so good. You'll find him nearby on the rooftop where he likes to look for new victims. There is a place to the left of the upper city gates where you can climb to his perch with ease, but I beg you, as soon as you get rid of him, please bring me his ring, or I will never feel safe ever again. Да, добре. Нека успея момента. Succubus meets your eyes. I am willing to wait for you until the end of time. Malé. That will be a long wait. We march ahead. Baphomet cultists. Demon worshipper raises his filmy eyes at you. For a while he tries to understand who you are, but ultimately gives up. What do you want? Do I owe you gold? Who are you? I am ashes caught by a storm, whirling in the wild vortex of the tornado tormenting this universe. I am measured emptiness. And who are you? Well, it doesn't matter. You're neither ashes nor emptiness. We shall never understand each other. What are you doing here? We enjoy the silence and darkness of oblivion. We give each other quiet. We share our grains of truth scattered in the endless voids of our minds, and we'd be glad if you didn't interfere with this process. Okay, I'm looking for the Spinner of Nightmares. The Spinner of Nightmares? We adore her, she's our teacher. She opened our minds to the beauty of madness, brought us here, granted us fear's eternal delight. And then, the cultist's gaze grows perplexed. She went away. Where did she go? Why would she abandon us? It's so sad. He looks to be on the verge of tears, but a moment later, he is already boasting a carefree woozy grin. But she left us so many presents. They're all in her caches. Oh, so many all around here. I don't know what that thing is. It looks like a dried human brain, but it has plenty of sweet horror in it. We have nothing to talk about. You're right. A great truth has revealed itself to you. We have nothing to talk about. Words are nothing. Words are barriers between our minds. Only a union of feelings matters. So, we need knowledge world. That's bad. That's bad. Добре. Сега тук ще трябва да е Trial and Error. Обаче, аз мога да направя така, че да имаме повече шанс. Не мисля, ще пък с... Нищо е. И също така ще му дадем и Guidance. Така. Сейваме. Сега тук имаме няколко knowledge, които трябва да преминем. Имаме, значи, Perception, Religion, добре, Knowledge Arcana, Knowledge World. Pretty good, aren't I? A bookshelf is a popular choice for a trash. The pages of several books are in fact cut out neatly, but the caches are empty. Добре. I think I did it. A magic figurine used to conduct mind manipulating rituals. Окей, значи ни трябват още два чека. Сейвам тук, защото Lore Religion ни е малко. Обаче успяхме. The sheets are covered with embroidery that can be folded to form magical runes. They were probably required for some magical sexual pleasures of the Spinner of Nightmares. Thanks, Lan. You're so awesome, Lan. The back side of the altar conceals a small indentation for a cache. Unfortunately, it's empty. Обаче се появи нещо друго. Така. Мале толкова надписи има сега в момента. Какво стана? Received item, the Spinner of Nightmare notes. Oh, chaotic notes in nearly illegible handwriting. One phrase stands out. Sometimes I regret that I can't finish this endless game of cat and mouse with Healer. But I took away his daughter and he will stop at nothing in his quest for revenge. Time after time he finds my trail and tries to catch me. I feel sorry for him. He is a decent man and I'm probably partially to blame. If we could talk, I could probably make peace with him, but he won't listen. И сега какво? Какво стана с този квест? Акил Зеркес, чакай сега.
Conversation with Lamb. Какво беше сега това да... Give the diary to Healer. Ама той е чак в нашото градче. Ние... Значи като се върнем този квест ще продължи. За сега явно няма как да стане. Окей. Добре, взехме важното нещо. Сега тук има някакво нещо. Да видим какво се случва тук. Коня ми е останал отвънка ли? Интересно. Добре. Тук какво е? A large demon guarding a chain collar stands by an inconspicuous door, toying with a miniature magic wand. He addresses you with a frown, though his voice is polite. Can I help you? What's behind this door? The upper city. Our guests often use this door as they are far too important to be seen on the streets of the middle city. That magic toy you're holding is some sort of weapon? Demon looks at the wand with disgust. Some weapon. This is a teleportation wand. Shivaro has grown concerned about security recently. She said something had happened and we should expect unwanted guests. She ordered the guards to arm themselves with these things and toss any troublemakers onto the street at the first hint of danger. Since then I no longer take pleasure in my job. I need more... no more crushing heads, no more gutting. Who are these guests? We've got Shivaro so scared, I wonder. What is that collar around your neck? That's none of your business. The collar clunks ominously and grows a little tighter. The demon gulps frightened and his tone becomes more polite. We call them politeness collars. Shivaro ordered all the guards to wear them. If we're rude to the guests or allow them to break the rules, the collars start to tighten until we are decapitated. Decapitated също. Мале. Добре, това е брутално. Интересен начин да се контролират тия демони. I want to go through the door. Feel free to do just that. You're not riffraff. This door was made for people like you, the guard forces. Out a polite grin. Така. Значи вече мога да се качим от The Upper City. Аз обаче искам първо да минем няколко неща. Да отидем да се справиме с... Също сега чакайте, я да през вратата да видим къде ще ни откара това нещо. Все пак. Да, вярно ще рискуваме един лоудинг скрин. Аз така или иначе трябва да се кача тук и да се справя с два квеста. Ще ми се да ги направим някои от квестовете за сбиване. Какво стана? Добре. Примигна ми си тук всичко. Камерата изчезна за момент. Дано всичко да е наред. Изглежда, че всичко е окей за сега. Ще само къде е този портал. Добре. Това е някакво огромно место, брат. И тук всичко е някакво неразкрито. Право ужас. Добре, какво сега? Това на къде води? Някъде из града. Abandoned mansion into the rapture of rapture. Rapture of rapture. Интересно. Чакайте, че тук някакви душици ме нападат. Честно казвам, не знам кое първо да подхванем тук като квестове. Всъщност може би е добра идея първо да се върнем към... минем през... чакай са този портал. Аз в момента не мога да се ориентирам.
Този портал е някъде тук. Сам надолу имаме път, ни казва. Аз не гледам в правилната посока. Чакайте. Така, сега. Значи тук нагоре е пътя насам, който води портал даун. Води на някъде другаде. Има някакъв лут. Добре, я да видим. Портал е долу, май. Тук има гардове. Синия гард. Това може би е пътя. Чакайте, с кой мога да говоря тук? Синия гард. Demon looks bored out of his wits. He shifts his attention to you and barks. What do you want? I want to go through. Demon gives you a bored look, then shrugs. Go on in then. You're clearly not a gutter snipe. You look too respectable. I've heard your name before, so why not? Значи се чули за нас. Това какво е? The stones in this wall are oddly shaped. They seem to be body parts of demons who have been petrified, chopped into pieces and used as a building material. Така. Значи тук нещата са така. Тук мога да слезем надолу, където има портал to the Rapture of Rapture. Каквото и да е това. Abandoned Mansion. Palace of Incest and Degeneracy. Мале. The House of Wicked Knowledge. Има някакви неща тук. Значи пътя надолу го открихме. Аз обаче бях по едно време тук се качил на някакво место. Може би пътя насам, знаете. Съм много сигурен обаче. Climb Rooftop видях тук. Да има. Отсам как си? Някъде оттам. Чакай. Не дай толкова силно да се засилваш. Това е The Rooftop. Тук мисля... Perception check failed. Всички играте. Някакъв трап, обаче май пропусна всички, което е добре. Добре. Всичко стана окей. Малко експириенс изпуснахме. Всъщност ние как сме с експириенса? Беше хубаво, че го изпуснахме, но нищо. Сега, Perception fail, случва се. Така, ние бяхме ето тук и се качихме догоре. За тя ни каза на руфтопа, който ще ни закара тук. И аз мисля, че противника, който търсиме в тази сграда. Точно тук. Така, ние сме се качили отсам, т.е. другия път е насам. Имаше някакъв портал, мисля, че е надолу, който води. Thousand Delights to the middle of the city. Така. Питам се да се ориентирам тук, защото е някакво странно. Поне така ми се струва. Добре. Сега. Имаме тук Blazing Portrait. Блес. Ние трябва да се бъфнаме стабилно. Така, бъфнали сме с тези неща. Още няма да си слагам Poison. Resistance. Значи... Една минута налево. Добре, да, това ще изчезва толкова скоро някакси аз. Или още седи. Mirror Image. Пише, че го има. Ама както и да е. Така, значи се бъдем с това. О, сега не липсват изключително много масови бъфове. Обаче можем да си сложим Stone Skin. И даже така ще стане. Добре, защото ми се видя, че само коня го получава, обаче явно всички сме го получили. Добре. Така. Сега, какво ще имаме за бъфене? Мисля да използваме един стрейнт. Ask nicely. Тук ще използваме
Heads Grace, само че ще го сложим. Are we in trouble yet? Трябва някакви яки неща. Тук някакви бъфове. О, да. Така. Ще си сложим един хероизъм. I'm here. Where else would I be? Сложим бронята. I will lend you my aid. Какво ще имахме като бъфове, което мога да използвам аз? Нека да си сложим един дет резистенс на главния герой. Така. Добре, мисля, че това е достатъчно като бъфове за сега. Не е много. Но влизаме в този изоставен мен. Това е изоставения меншен, нали така? Ще да. Зекекс и какъвто е там. Сега ще го проверим бързо. Какви сте perception fail? Yep, it is a trap. Something wrong. Watch and learn. Интересното е, че не виждам противници. This is my kind of work. Уоу, този трап. 2000. We march ahead. Чакай. Аз тук хубаво да видя всичко. Hidden magical creature. Demon blood. Life deliverer. Undead Bane. Light crossbow. This plus 4 Undead Bane Light crossbow allows its wielder to cast healing spells as though they had a reach spell. Ooh, nice. You can alter a spell with a range of touch. Close or medium to increase its range. Добре, този арбалет определено ще го дадем на графа. R&D. Какво? Аз се бъфнах за нищо. Това не е било мястото, което трябва да дойдем. Очевидно. What a waste. Аз се подготвям тук да се бия. Се оказа, че въобще не сме тук, където трябва. Стил. Fine. Сега какво излезе? Тук направихме всичко, което трябва. И отсам няма никакъв път. Значи трябва да минем през това място. Това място изглежда много място. Много нещо. Без демони тук не искат да не се правят, това е хубаво. Тук може би Индия Парсити ще е по-трудно някой да срещне, на който да иска да не се прави толкова много. The tree is growing straight out of the lava, apparently with no trouble at all. Then again, it's clearly no ordinary tree. Blood oozes from scratches on its bark, and the buds in its branches reek of rotten meat. Of meat! Стига. Месо. Какви са тия нещата? Добре, това като се вдига и като пада, какво значение? За мен няма никакво значение. Rubble Dumb the Actor. Интересно. From behind a pile of expensive rugs and neatly wrapped boxes with clicking and fragile things inside, you hear a very, very loud whisper. An oddly familiar stage whisper. Grandma greatly, my horn is falling off. Calm down, let me fix it. Alright. Whose foot did I just step on? And whose chest spikes keep catching on my fake tail? Grandma, don't push me. Let me just glue that horn myself. Sarah's expression lightness, casting off tired despondency of a man occupied day and night with unpleasant but important work. The cleric smiles broadly, and it's that good, pure, and kind-hearted smile you so often saw his face back on Galarian, and so rarely here in the Abyss.
Grandma Gretlin? What are you doing here, folks? Oh my dearies, this can't be real, but I think I just heard the commander's voice. It sounds crazy. But for the sake of argument, let's say it isn't just my imagination. Let's say we truly, through some miracle, met the commander in the middle of the abyss. Well, in that highly unlikely scenario, I would answer him that we, being true artists, sought inspiration and material in the most suitable place. We've already spent a great deal of time among the Crusaders. Now, let us turn our efforts to the other half of the characters in our play, the demons. That is why our imaginary friend commander, we are sitting on in the middle of the abyss, covered in thick layers of makeup, wearing fake horns and tails to blend in with the locals, you see. This is a true challenge for an actor, to play a demon so well that even the real demons don't suspect a thing. After all, it worked perfectly well when I pretended to be the Hell Knight's paralictor and showed up at their camp for an unscheduled inspection. Oh, how they ran and dashed about. In the end, I ordered them to dig a trench in the shape of a fig. Oh, Grandma, why are you stepping on my foot again? For the love of all that's holy, please get rid of all the makeup when you get back to Dresden. I don't want the patrols to mistake you for attacking demons. Certainly, of course, imaginary commander. Though I'm honestly not sure if this paint will wash away or the horns will come off. I used very strong glue. Speaking of Dresden, Grandma, don't you have this feeling we forgot something? Our dinner basket. Grandma's knitting. Lumpkin? Lumpkin is in the room with our dinner basket, and my knitting is sitting on top of it. This is terrible, my dearies. We have to go back. Great. Into the rapture of rapture. Виж какво става са. Това е някакво нещо в земята. Тук имаме портал up. Къде нагоре, бе? А, тук. Какво? Тук е някаква лава. Lava flows into the fountain through a specially crafted magic portal. Портала се сипе лава. Виж ти. Добре сега, а това Rapture of Rapture, бала дрън. Visit Velexia's Mansion. Добре. Аз мога да се качвам нагоре обаче. Айде да се качим нагоре. Какво става? Веднага открихме някакъв лут. Това е страхотно. Някакви неща спадат, издигат се. Какво от това? Няма никаква разлика. Lance Spots Vampire Sharpshooter. Този е някакъв скрит, тук долу май ще се биеме. Добре. Инкубус Доминатор. Ще не ме притесняваш, брато. Тук има някакви стълби. Тоест пътя е отсам. Тук долу има Vampire Sharpshooter. Чакайте да сегаме тогава. Що има Vampire Sharpshooter тук? Be on your way, our conversation is not meant for your eyes, stranger. Аз па ако искам да е... Oh, that's bad. Cover me, all right? Изведнъж всичко стана много лагаво, брат. А този е имунен на Evil Eye. Браво, брат. Do not hold back. Холи! Не, Vampire Fencer трябва да загине. Чакайте сега. Аз мога да се бъвна с тия неща. Леле, маля! Чакай.
Simply business. А това оцеля ли, бе? Be gone, fiend! Блъскай, какво стана? Fall! А фир ли стана? А, шит. Този даже ми оцели. Ще се опитват тук да не... Stab you or zap you? Why not both? Какво? Вау. Какво ми насрат този, бе? Някакъв тежък демидж ми прави. Strike as one. Can't you just die О, already? добре, идеално. Чак, какво? Shaken Domination си е направил този. Чак сега, аз искаме тези да загинат тук. Vampire Fencer трябва да загине. Пате, само не дай да целиш нея, бе, братлевенце. Как можа да си самоубия компаньона, бе, брат? Добре. Чакайте се лоудане, защото тук стана много дебело. Сега, тази година, тук. Ама чакайте, аз не успях да намеря този Зеркес, който бил. Аз съм на съвсем друго место от него. Той трябва да е някъде... Тя каза, че като се качиме по стената, ще намерим къде му е мястото на този тип. Че Велексиас Mansion. Шиваро. Това е в Lower City, в Rotten Guttary трябва да слезем. Така. Succubus is terrified. Powerful demon called Xerxes has been killing her clients. May try to kill her. The commander has agreed to teach Xerxes some good manners. Morvet has revealed that demon's usual hunt is the rooftop of a nearby building, and stairs leading up there can be found to the left of the gate to the upper city. Check this out. Agreed to teach Xerxes some manners. Morvet has revealed that the demon's usual hunt is the rooftop of a nearby building. Значи аз може би трябвало да се кача само до там, без да се качвам прекалено много нагоре. Чакайте са. Be on your way. Няма да сме on our way, само да се бъфнем както трябва, защото този ни счупи левелите, така да се каже. Ask nicely. Trust in yourself. Така, някой без... Асоциал ли остана само без Death Ward? О, не е само той. И Лоуджив също. Добре, де. Асоциал е по-важен. Така. И... айде и Лоуджив трябва да бъде. Чакайте. Така. Сейваме отново и този демон сега ще го пръснем от бой. О, май лаве. Абе, аз защо? Няма значение.
Vampire Fencerче. Чакай са. You've crossed the wrong mongrel. Доминейтват. Няма да стане, брат. Зилач, конспиратор, трябва да загине, иначе. Ау. Не! Ох! Пропуснах си... О, да не се навиди. Нищо всъщност всичко е наред. Сега ще го правим. Аз обаче трябваше ето това да направя. Защото имаме някакъв фир, който не ме кефи. Нека да убием този лошия. О, това беше доста демидж. Леле, те взеха грейборли, бе, бат. Така. Тези... този е имунен на тия глупости. Добре. Някакви вампиряци тук. Сега ще ги пръсна. Някакви вампиряци тук не могат да ни спрат, бата. Интересно това защо така стана. Така. Ела тук, бе. О, те са много тези, бе. Мале. Чакай са, чакай. Те дали са резистентни на Chain Lightning? Не, май не са. О, айде. Ела тук, приятелче, гледай сега какво ще направя. Аз па не искам да давам. Аз ще ми направя един такъв лайтнинг. Много демидж, интересно. Аз ще трябва обаче да чарджна някой, защото... То паспа не мога. Този даже оцеля такъв. Довиждане. You're in my way. Чакай! Това как ми я запука направо. Ужаса истински. Чай да приключим. I will bring down the divine wrath. Distract them from me. Time to share your treasures. You've crossed the wrong mongrel. О, я. За това говорим. Така. Masterwork? Не, това даже не са Masterwork дагерите. Ужас. Сам па няма нищо. Време е за един масов хил. И след това е време за малко хубаво. I will lend you my Кончето е на макс кръв. Добре, бихме ги тия. По някакъв начин. Като стрелец как ме изненада в последния момент направо. Обаче се оправихме. Така... Тука. Камер. Някакви слейвове.
Лилто, Бисъл, Бъчър, не знам си какво. Тук какво е? Алуши Нида Гест. Какво? Къде са тия неща? Тук пише, че има лут. Vampire Fencer, Vampire Sharpshooter. Добре, защо не можа да ги събера тия типове? Тук горе има лут, в принцип. Добре, може би като си тръгваме от мястото ще ни даде възможност да ги лутнем. За момента обаче не иска. Така, тук горе как да се качиме. Можем да използваме телепорт. Мога ли да вляза от тук, примерно? Не, мисля, че не мога да вляза от там. Perception check failed. За къде е това? Или е за насам, може? Някъде. Някъде фейлнаха Perception. Добре, айде да пробваме да скачим нагоре. Че се лутам тук като за световно. Мас. Така се скачим. Така. I will guide us. Добре. Добре, че сме имуни на Energy Drain. Така. Тук имаме 35 такива. Ще използваме една. Pretty good, aren't I? Някакви goggles. Я да видим. Those goggles grant the wearer plus 9 sound bonus on attack and damage rolls against outsiders, as well as 10 competence bonus to persuasion. Skill checks. A mangled helmet that clearly crowned the head of a demon, a high-ranking one at that, seemed to have been clawed off, leaving scraps of dried skin crusted onto the steel. A true antiquities expert could reveal more about the helm. И тук горе има още лут, обаче. Чакайте са. Аз искам да си сложа тия goggles, защото те са перфектни за нашия герой. Attack и damage rolls against outsiders и 10 competence bonus on persuasion. Бам. Перфектно. Явим сега. Имаме ли супер много persuasion? 36 бац. Адската. Добре, това е много добро. Аз обаче тук съм се затръгнал към много неутрал гуд, което не е много добре за нас, защото няма да мога да си използвам скиловете, трябва да се внимава. А тук май няма откъде да си купиме нещо, което да ни върне към lawful good. Redemption, какво беше там, scroll или нещо такова. Защо са ми толкова малко сейловете? Защо не е как трябва. Сега, лошото обаче е следното. Че аз ако се кача тук горе, няма да мога да сляза обратно долу. Което е много лошо. Обаче искам да се качим горе да видим за какво става дума. Може би ще дойда. Да, ще дойдем тук. Може би. Казваш, обаче дали ще може. Тук се появява това, тук изчезвам. Какво има някакво нещо? Добре, и аз се появим нагоре тогава, да видим какво ще стане. Само единственото лошо е, че няма много телепорти. Така. За Commoner. Тук си е идеален. Добре.
Нещо интересно насам. Добре, аз сега обаче май наистина няма да мога да се телепортирам долу. Нека видим. Принципно ни е в рейнджа. Ма явно не виждаме местото. Чакай. Те всички трябва да сме заедно. Всички трябва да сме заедно. Ембър трябва да е тук и да ни телепортира долу. Come on. Please. Teleportation. It is invalid. That's bad. Сега не мога да сляза додолу. Значи мога да се телепортирам тук. Не мога да се телепортирам долу. Добре, аз обаче мисля, че имам един скрол. Сега, който ще го използваме. В такъв случай, защото нямаме друг избор. Scroll of Teleportation. Не мисля, че ще много да го използвам, ама сега какво да направя. Така. От толкова много Dead Lord, който раздадох, си прецакахме телепортите, очевидно. Сега трябва и да го намеря обаче, защото от тук не мога да стръгнем, ако не го намеря. Скрола. Но съм сигурен, че имаме такъв скрол. Само трябва да го открия. Което е много досадно. Защото не са ни дали сърч. Сега вярно, че аз си пазя абсолютно всички неща, което може би не е много добра идея, очевидно. Обаче... това е положението. Право отгоре ги започвам. Така. Добре. Абсолютно съм сигурен, че имаме такъв скрол. На телепортацията. Ето го. Добре. Така. Чакай, това само масов. Така, масов. Идеално. It worked! We are free! Въпросът е къде бяхме забелязали някакъв perception check, който е фейл. Това ме интересува. И защо не мога да си събера тук тези типове? Се надяваме, че в последствие ще ни даде възможност да си ги, като излезем от мястото, да си ги съберем. Така. И сега какво? Ага, портал. Всичко е точно. Добре, аз значи не мога вече да се разхождам насам там, освен ако не влеземе в нейния меншън. Портал up, портал down, to the middle city. Чакай, какво стана? Как се разместиха така тия неща, бе? Тия неща, които летат... Не, тук не е, едва ли можем да дойдем. По-скоро не. Отзад със сигурност нямаме работа. Какво? Чакай. Защо се въртат така тия неща? Всичко наред ли тук? Ай, сега какво?
Топ сап всичко ще се завърти, чакай, върни се. А тия неща, ние тук не можем да дойдем всъщност. Добре, след това като се е завъртяло всичкото всъщност... Не, ние трябва да минем от другата страна. След това да завъртим нещата, примерно. Вау! Our path leads on. Това тук е жив ужас. Добре, сега като се завъртиме, какво става? Сега се сменят само светлините, като сме отсам. А не, сега се върти другата част на града някакси. Вау. Добре, аз как да сляза? Как да сляза там? Има ли как да слезем там? Има как да слезем. Тук е някакъв портал. Това нещо беше Portal Down. Oh yeah. Добре, и тук имаме и с така. Тук е замъка, мисля, че трябва да бъде. Abandoned Mansion. Още един Abandoned Mansion. А къде е портал? Ето портал. Добре. Аз сега искам да отидем при... Third wheel. Дрън. Отиваме в Flash Markets. Искам да отиваме да се сбиеме с онзи демон, за който ни разправяше едната с клуба. И после с другия. Преди да се върнем към града. Към Nexus. За да говорим с компаньоните. А може би трябваше да говоря първо с компаньоните. После трябва да потърсим този така наречен Mansion. За да изпълним и на Greybor Quest. Тук е много лутане в този град. Аз не мога да му хвана нещата. Обаче за жалост не успяхме да съберем лошите. Нищо да е. То пък може по някое време да ни ги даде като възможност. Това черната маска искам да го направим. Видим как ще стане. Чакайте сега. Experiencing the police. Strike a deal on hiring Succubi from 10,000 delights. Добре, сега ще видим дали ще го правим това. Така, Portal Up. Давай, че много се бавим тук. Flash Markets, така. Не! I will guide us. Сега. Тука. Къде бяха стълбите? Ето тук. Значи ето тук трябва да се изкачим. Ето го този Зерикес. Добре. Я да видим сега нашия Атлетикс дали е достатъчно добър. Тук ли ще се пребиваме 100 години. Зерикес ще го направим. И след това ще се насочим към другия демон. В The Gutter. Така, окей. Добре, нека да говорим с него. A Valkyria demon resembling a spike-covered centaur stands on the roof like an especially ugly gargoyle. So that horse and another assassin
Well, come closer, you fool. Let me see who I'll be having for dinner tonight. Yesterday there were two, and I crushed them into a single bowl of meat. So I'm not the first person Morvet hired. The demon grins, showing his many teeth. If I kept the skulls of every one of you, I would have built myself a magnificent palace out of them long ago. I picked at Morvet in the brothel once. She seemed sturdier than the others, but I didn't realize my strength could have driven a succubus insane. The wench decided we were meant for each other. Of course, I laughed off that nonsense, but she scrapped together some money and now sends assassins after me in revenge. She knows how much it annoys me. You gullible morons are always interrupting my day, but your bones crunch nicely as I chew it, must be said. But your bones crunch nicely as I chew, it must be said. You look smarter than the others though. Would you like to make a deal? I don't know how much more that promises you, but I'll double it. It will be easy money. You don't even need to kill Morvet, and that's impossible inside the brothel anyway. Just give her my enchanted ring. As soon as she takes it, she'll be teleported here and we'll have a little heart-to-heart. The cunning wench went to such efforts to spend one more minute with me, so this will make her dream come true. The demon bites her finger and smears the massive ring on his hand with blood. The demon chuckles the whole time, eyes twinkling with mirth as if this is all a game. I think you're hiding something. Ha! You don't trust me? That's the right call. Don't trust a word you hear in the abyss. Now that you have many choices, either accept my deal or accept my invitation to dinner as the main course. Чакай сега, този тип тук седи и ги избива. I've already made a deal with Morvet. Давай да те почвам, бац. Ще те скъсам. Ела тук са. Така. Толкова споделно. Зерка стринг и има някакъв брестплейт. Брестплейт на плюс 2, слава. Добре. Така. Сега. Вече мога да се върнем при нея да видим какво ще... Какво стана, бе? Те ни казаха нещо. You idiot, you think I'll make your death any easier than your life? No, the only way I kill slaves by working. Така. The outsiders have made themselves at home in our city. Let's have a public execution to show them their place. Защо ме занимават с глупости? Cover me, all right? Всичките ли бяха имунни на вас? Друго. Са тия дефайлери, те са най-опасните, така че трябва да ги убием много бързо. Tactical retreat! No? Единия загина, остана този. Това нещо ще загине. Дай така тук да помага по-скоро.
Така, чао. Какво стана? Защо аз не мога да се движа? Всичко наред ли е? О, Волджив е почти сдал багажляците. Strike as one. Стагър, лошо. Endure this! I can't die now. I'm not nearly rich enough. Чакай. Трябва да хилваме мощно тук, защото... It's your time to cease to exist. Attack! Лошо. Те ще ни убият са. 6 Wisdom минус. Чай да се бъфва бързо и това да го убия, защото няма какво да стане. Трябва да хилваме зверски. Eternal Rose, I call upon you! We shall overcome. Айде, цели ги, бе, приятелче. Кой получава така минус Wisdom, бе? Unconscious. Добре. Това премахна ли ги тия неща? Не. Лошо. Те ще го убият сам. You've crossed the wrong mongrel. Абе, Монгрол, оцели го това, бе. My friend. Какво става се? Защо не мога да си направя магията? Just like in training. Добре, поне това Not загина. hold back. Така. Тази битка е много по-сложна, отколкото си мислех стана, бе. Won't survive me. Така. Какво? Така. Strike as one. Добре. Събираме всичко. Сега той какво е? Хероизъм. Song of Discord. Let us not hesitate. Добре. Това беше тегава битка. Така много интересна. Я да видим какво ще стане тук. Дали тази ни е заложила този капан, че ни нападнаха така? Много интересно. И сега тук не мога да я убиеме, за жалост. Може би трябваше да си я оставя накрая да ги прецакам и двамата. Не, бе.
The succubus stands in the same corner where you left her and she doesn't seem to be interested in other guests. You're back. I knew you'd return to me, so... Zerix is dead. Please tell me you have his ring so I can stop living in fear. You no longer need to be afraid of Zerix, he's dead. Succubus rolls her eyes in irritation. Damn it, what have you done? Who am I going to play with now? The succubus' long tongue darts between her lips like a snake's. There's nothing sweeter than playing games of life and death. And I think that Zerix is tearing apart yet another greedy idiot I sent his way. The succubus closes her eyes and runs the tips of her fingers over her breasts and stomach. Just imagining it sends flames leaking through my body, but you've ruined everything. He should have sent you to me, so I would beg you to spare me. Humiliated, not knowing how long I have to live, and now he's dead, although... Never mind though, if he couldn't handle you, he was weakling. If you meet a demon, a mighty one, sturdy and fearless, please don't kill him immediately. Tell him Morvet Honeytongue is looking for a new patron. Are these games your idea? Yes, and you can't imagine how hard it is to find a good partner. Everyone is so worried about their miserable lives. No one really understands how sweet it is to look death in the eye and know you're still alive. And know you still live. We succubi are always ready to please, but the desire that flashes when a cold blade touches your throat. Only Zerix understood what I was talking about. What did Zerix get out of your games? He got me, of course, and he got a break from boredom. Vavakia demons are so strong that few dare to confront them face to face, whereas the promise of my kiss could convince even a paladin to face certain death. Zerix had always appreciated that ability of mine. Alright. Task is finished, where's my reward? Whoa, the succubus smiles but her eyes remain cold. Don't worry, here's your reward. If you ever wish to see me again, talk to the madam. Да, дай 30 000. О, ня ще взема на този тип нещата. Ня чакат. Да му ги поръчаме ли на шампионството? Ай, ще му ги поръчам. Several succubi for Galen Fine or Aquilane Finding. The image of a luxurious mansion in the upper city appears in your head. The building moves further and further away as if you're soaring up in the sky, so you see where it is located. This place is called the Palace of Incest and Degeneracy. You'll find the girls there. Tell them you've already paid me. Добре. See you soon, honey. Come back again and we'll have some fun. Добре. Знаете ли какво се сетих сега? Аз трябваше първо да извърша работата на тази. Не, някъде тук имаме ли сейф? Избързах. Аз нарочно не ги бях взел. Сега като видях тия 30 000, реших да дам 40 000. Обаче избързахме. Трябваше първо да извършим работата и тя може би после ще да ни направи отстъпка. Гру. Обаче нямаме сейф сега, кой е доловно. Quick сейва ни е чак битката с този тип. Долу се бихме с по-гадни типове. Добре, нищо е. Така ги оставяме нещата. И ще продължим към нейния квест. Сега. По-скоро. Обаче това ще стане. Какво става? Вървяват се още години. Как слизаше надолу всъщност? Тук отгоре. Така. Баш така. Тия... защо е затворено тук, бе? Аз нали говорех с тия типове? Не. Това е... Това е пътя за нагоре всъщност. Добре. Това е пътя за нагоре, не е за където ми трябва. Аз искам да дойдем на съвсем друго място. Така.
Аз исках да слезем от тук и да отидем към долната част на града, където да нападнем I will see this through. другия демоняк, Let us press on. където и да се намира той. Тук фанахме едни 10 000 експириенс. Обаче аз се чудя какво ще да стане всъщност. Мале, те си ни разиграват по някакъв странен начин. Дай това пръстен, пък тя ще дойде, пък нещо ще стане. Но пък може би, ако го бяхме направили така, ще да има по-сериозна битка и да направим повече, в крайна сметка. Добре, както и да е. Тук ще сложим края на епизода. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е било забавно. Това е за сега. Желая всичко хубаво и чао-чао.